Здравейте, приятели! В момента се движа по стария проход между село Тъжа и град Априлци, който в момента се използва повече като туристически път към Кадимлийското праскало от село Тъжа, както и до хижа Тъжа. Ето в момента минавам покрай едно друго красиво водопадче. До Кадимлийското праскало имам още време. Много обичам да се разхождам из планината, тъй като освен като спорт, който е изключително полезен, планината действа много ободряващо за ума. И тук мога да си прочистя съзнанието и да размишлявам над най-различни теми. Като конкретно в случая си мисля върху това как хората не умеят да се фокусират върху собствените си проблеми, цели и нужди, а често гледат в чуждото канче, както обича да се изразява българина. И тъй като съм облечен в това леко нелепо облекло, да се види цялата емблема все пак, ще ви покажа един бърз пример за това. Само да ви покажа още един водопад, който е по пътя. Това е просто като бонус. Кулминацията е Кадимлийското праскало. Примера, за който се сещам в момента, е борбата за първото място във Висшата лига на Англия, в която Арсенал и Манчестър Сити са преки конкуренти. Арсенал води с 9 точки, което все още нищо не означава, има много време до края на сезона, но Тотнъм в момента е в борбата за оцеляване. И много често попадам на коментари в интернет как феновете на Арсенал пожелават на отбора на Тотнъм да изпадне, тъй като е най-големия им враг от край време. Което до някъде, да, нормално е, но сега с малко статистика ще ви докажа защо това нещо е вредно и как е много по-полезно да се фокусирате върху собствените си цели. Арсенал изигра и двата си мача срещу Тотнъм този сезон, като в тях спечели максималния брой от 6 точки. Манчестър Сити също изиграха и двата си мача срещу Тотнъм, но успяха да спечелят само една точка. Тоест, ако направим една бърза калкулация, балансът в полза на Арсенал от мачовете срещу Тотнъм е 11 точки. Арсенал води на Манчестър Сити с 9 точки. Тоест, за мен, и тук не ме разбирайте погрешно, аз не харесвам Тотнъм, но за Арсенал би било много по-полезно, ако Тотнъм остане и следващия сезон във Висшата лига. Затова моят призив е: фокусирайте се върху собствените си проблеми и колкото и да ви е неприятен един човек или дадено нещо, не дейте да се фокусирате върху това тези неща да са зле, а се фокусирайте как вие да подобрите собственото си състояние. И тук вече идва момента за една бърза реклама. Ако сте заобиколени с стрес в личен или в професионален план и не знаете как да се справите с него, или водите нездравословен начин на живот, който искате да промените, но не знаете откъде да започнете, посетете моя сайт yourpotential.net, където можете да се свържете с мен за една бърза и безплатна консултация, на която можем да обсъдим дали мога да ви бъда полезен, и ако това е така, можем да започнем с конкретни стъпки, за да подобрим вашето състояние. Сега аз продължавам моята обиколка по този много красив маршрут. След малко ще се включа с още няколко много кратки видеа, които може да разгледате на моята страница. До скоро!